Здравейте! Казвам се Виктор Василев и съм водещ, координатор и аниматор в агенция Pertito. Годините, в които изградих своя опит, осъзнах какво точно означава вашето събитие и как аз мога да допринеса то да бъде още по-невероятно. За мен ще е чест и удоволствие с вашето доверие да ви покажа моите възможности. Ще очаквам да ме потърсите. До скоро!